Здравейте на всички! В днешното видео ще ви представя компанията ST3. ST3 е децентрализирана компания за клауд, базирана на Web3 и работи с много фирми, които си правят контракт да защити техния клауд облачно пространство. Те плащат на компанията, тя им дава защита, като данните ги минава през децентрализирана система и генерира NFT с уникален код. Така защитава клауд информацията на различни фирми и има също гъвкави инвестиции и пасивен доход. Така да преминем към следващия слайд. Как работи инвестиционният пакет? Изплащанията са всеки вторник. Минималната инвестиция е $100. Всеки ден генерира печалба. После ще влезем в моя акаунт да ви покажа. Различната сума е според сумата на депозита. Каква доходност ще ви генерира и срок на депозита. Възвръщаемостта на капитала е след 360 дни. Това е за цялата възвръщаемост на капитала. Има гъвкав срок от 2 до 12 месеца. Вие си избирате след колко месеца искате да си изтеглите инвестицията. Просто ако изтеглите по-рано от 12 месеца, те ви връщат, те ви удържат 10% от депозита и на 12 месец ви връщат целият депозит. Това е равно затваряне, можете след 60 дни, 2 месеца. Растяща доходност на всеки 60 дни, 100% възвръщаемост на капитала, ако го заключим за 12 месеца и пълна прозрачност на плащанията. Левел системата. Може да си повишавате нивото на доходност, като каните хора. Левел 1 0,05% дневно. Това е от първо ниво доходност. До 10 ниво 0,5% дневно. Различни нива, после ще влезем да ги разгледаме. Депозити и плащане, дневно натрупване, седмично изплащане, ранно затваряне, както казах, 10% такса отнемане на дивиденти за непълен период. Това са 10% отдържани от депозита. Проследяване чрез Payment. Моделът е обещаващ, но сравнително нов. Подхождайте разумно, всеки сам да си прави проучване. Самия домен е на 3 месеца. Компанията ми излъчи регистрана в Англия 2007 година. Не мога да открия от кога точно функционира. В Trustpilot имаме 3,7 от 5. Сега ще разгледаме и там какво се случва. Ето Scam Advisor скоро е 56 от 100. Като цяло има някои неща. Ето Scam Advisor Trustpilot може да погледнем. От 16 ревюта. Като цяло повечето са високи оценки. Самата платформа да разгледаме набързо. Ето моят баланс. Аз съм инвестирал $100. Знаете, моят фокус е главно върху привличането на нови реферали. Не в момента само да изключа Viber, че много съобщения ми връщат. И Телеграма. Така. Знаете, аз съм фокусиран върху рефералната система. Левел 1 в момента. Имаме реферален линк. Така, само да ви покажа инвестициите. Да кажем, ето тук си изберете за какъв период искате да инвестирате. И хубавото е, примерно инвестирате, да кажем, 1 биткоин. И ако инвестирате 1 биткоин за една година и получавате профит 2,37 биткоина. И вашия биткоин ви се връща след една година напълно. Ако решите да го инвестирате за 2 месеца, вземате 0,33 биткоина, т.е. $33 000. Хубавото е, че в каквото инвестираме, то ни се връща. Примерно, ако инвестираме в биткоин, връща ни се биткоин, а не стойността в долари. Това
много добре са го предвидили. Ето различните монети за инвестиция. Ethereum, Tron, BNB, Binance Coin, Solana, CT3, техният токен. Техният токен горе-долу е фиксиран с долара и XRP. Това са вариантите за инвестиране. Сега ще разгледаме набързо и техния PDF файл. Page. Actual screen. Actual size. Не мога да си видя как се правеше full screen. Някъде тук със сигурност. Display size, small, large. Enable, zoom. Ето full screen mode. Така, как да инвестираме в пакетите на компанията. Тук генерална информация, финансовия модел на компанията, структурата. Тук имаме три важни неща. Амаунта е без задържане на инвестицията, тя се връща. Колко повече инвестирате, повече профит. 60 дни минимум, равно затваряне на депозита, както казахме, максимално е 360. Плащанията са всеки вторник. Това е добре. Така, продължаваме напред. Ето това периодите вече ги уточнихме. Това са 60 дни, 120, 180, 200, 240, 300 или 360 дни. Това са периодите на инвестиране. Тук си избираме в каква валута. Тук вече ви казах, че ако инвестирате в биткоин, ще ви се възвърне депозита в биткоин. Просто самата инвестиция смятат инвестмента, нали, долари, но като ви върнат депозита ще ви е един биткоин. Нивата, левел 1, тук как се формулират. Ето тук дневният процент как нараства. Стига до 0,2. Наистина тук имаме много малък дневен процент. Ще разгледаме и още инвестиции с $1000, с $100, с 10 000 долара. Да прецените как е. Всеки ден имаме възвръщаемост. Ето вижте как. Да кажем, ако инвестираме в биткоин, всеки ден ни се възвръща в биткоин. Това е за затваряне на депозита. Payout Commission $1000. Ето тук имаме инвестиция от 10 000 долара. В примера е показан, че просто като затворим по-рано, те вземат 10%, което са $1000. И това е, после ще ви пусна линкови за Telegram, рефералния ми линк на компанията, ако решите да се включите, както ще ви отговоря на всякакви въпроси. Благодаря, че останахте с мен до край. Ще се видим в следващото видео.